Здравейте от сервиза на Nightmare Motorsport. Включваме се, понеделник е и днес ще ви покажем какво ще правиме през работния ден. Свалена е генерацията на тази кола. Както виждате, правят се не само спортни генерации, ами и такива обикновени генерации, които да могат да подобрят работата на двигателя и да изглеждат по-лицеприятно от ето това нещо в момента. Както се вижда, това е оригиналната генерация до някъде. Тук е преправено с задно спортно гърне, което се вижда в какво състояние е дошло. Ето, тук е скъсано. Човека реши направо да обновиме цялостно генерацията. За съжаление обаче при демонтажа имахме някои проблеми, като откъсване на шпилки. Вижда се колко е корозирала тук шпилката, нямаше въобще гайка от едната страна. И тук още една откъсната шпилка. Сега ни чака усилено заварване, за да мога да извадиме тия шпилки, да нарежеме нови резби на фланците и да изработиме изцяло генерацията днес с две гърнета, купени от Select Parts, нашите приятели. Марката RM, доста добри за бюджета, който има човека да отдели за автомобила. Също така претенциите на човека са да не е много шумна, да може да се кара всекидневно. Една идея да е по-отпушена генерацията, но като се има в предвид вида на сегашната, според мен ще остане доста доволен. Както виждате, работният процес тече с пълна сила. Ако и вие търсите автомобил втора употреба, без значение дали е на българския пазар или от чужбина, не забравяйте да използвате услугите на Car Vertical, за да може да разберете със сигурност какво е състоянието и какво има записано в неговата история. Също така не се доверявайте на продавачи, не се доверявайте и на външния вид, защото в много случаи това нещо може да ви подведе. Само с въвеждането на VIN номера в сайта може да разберете един автомобил дали е краден, дали е наводняван, дали има някакви транспортни происшествия, както и на колко хиляди километра е в действителност и дали е превъртан километража. Също така в много редки случаи има възможност да не излезе никаква информация за автомобила. Да знаете, че тези пари не са загубени, може да ги ползвате при проверка на втори автомобил, съвсем различен от този, който сте въвели в сайта. Ако искате да проверите историята на вашия автомобил, използвайте линка в описанието. А с промокод Nightmare може да получите 20% отстъпка върху сумата. Това ще ви спести доста неприятни изненади, както и главоболия, ако има нещо преправено по историята на автомобила. Защо не е окей да се кара с повредена, изгнила и скъсана генерация? Едното е представата на двигателя на пътя. Когато генерацията е в добро състояние, тя отвежда газовете много правилно назад, изчислена е спрямо кубатурата на двигателя, мощността и една повреда по средата довежда до лоша работа на двигателя. Миризми в копето и опасност от запалвания. Както виждате, тук минава резервоара. Тръбичките на горивото от тази страна. Тук е пусната тръбичката за газовата. Виждате къде са проблемните участъци. Виждате как е скъсано гърнето. Ето, то се вижда. При тази работа, когато е така се скъса, тази вата навлиза в сепаратора вътре в самото гърне и запушва изцяло изхода на газовете, при което те търсят лесен
начин да излезнат през всяка една цепка по-напред от двигателя до задното гърне. Другия проблем, който имаме тук е, че в всяка една кола има отвори отзад за по-добра вентилация на купето. Когато имаме скъсано гърне по средата или тук отзад, в този отвор навлизат изгорелите газове и почва да люти на очите и на носа. И може да дадете положителен тест. Така че хубаво е да бъде изработена здрава генерация от неръждавейка, да няма такива сцепвания и изгнивания по тръбата, за да няма опасност от задушаване в автомобила, както и поглъщане на вредни газове. Другото, което искам да съобщя и да ви обясня, защото доста често ми се обаждат за запитвания за клапа. Примерно, както е тази генерация, да се сложи клапа преди задното гърне, например, е тук. Това нещо отново довежда до навлизане на изгорели газове в автомобила през отдушниците, където ви ги показах на задната броня. Затова по-правилният вариант е, когато автомобила не е състезателен, защото доста хора има, които карат драг автомобили по пътя с гърне и те си варят една клапа на FI90 от тук, нали, тия номера ги знаеме, но когато автомобила не е състезателен, ами е everyday използваш се ползва задно гърне, което е с внедрени клапи в него. Както виждате, входа е от тук. Тук има две клапи, които отвеждат газовете направо-назад към накрайниците на ауспуха. Изработват се накрайници, завиват назад. Това е универсално гърне, което е, например, за BMW 335, 340, еквивалент на тях, както те са с клапи, така и това е с клапа. Повечето производители оригинално имат на задните гърнета клапи, за да може като се включи на Sport Plus да става малко по-шумна колата. Тук, както виждате, директно, когато се отвори клапата, минава през права тръба. Когато е затворена, минава през сепараторите в гърнето. Затова правилният вариант за монтаж на клапи е когато се монтира с задно гърне в комплект, а не само по средата на автомобила, защото когато се отвори клапата, започват да навлизат газове в купето. Другия проблем на клапите, които са представени за монтаж по средата някъде на генерацията, е, че в един момент, рано или късно, те започват да изпускат, от температурата се изкривяват и започва отново да навлизат газове в купето, да дрънкат и така нататък. Правилният вариант е гърне с клапи. Почти по 2-3 човека ми звънат на ден да ме питат да сложиме клапи по средата на генерацията. Пак обяснявам, прави се в някои варианти, но единствено за автомобили, които се карат предимно на писта, като затвори клапата, само да се прибере до вкъщи и да не му надува главата. Но за семейни автомобили, everyday автомобили не е окей, защото ви обясних какви са минусите. Да, ще излезне много ефтино, но накрая ще трябва пак да се режи, да се слага и става двойна работа. До тук с генерациите. Искам да ви представя и продуктите на нашите приятели от Рове, с които работиме от много време вече, няколко години. Продуктите ги тествам от доста години вече, наистина няма аналог на пазара, цена и качество са уникални. Най-масовите са 540 и 5х30 на всички BMW-та и Volkswagen, както и Mercedes. Ежедневната смяна е с тези масла. Също така имат много голяма гама на рейсинг продукти, като масла за шпер диференциали, скоростни кутии, правозъби и така нататък.
много добавки за прочистване на инжекционна система, на дизелови дюзи, на двигател преди смяна на масло, но също така съм много доволен от този спрей за вериги. Той е със специална тефлонова добавка вътре, с която преди всяко каране третирам мотора и веригата на мотора, за да може да издържа по-дълго време и да няма излишно дрънкане и късане. Може да ползвате промокод Кошмара с 15% отстъпка. Шоурума се намира на улица Казбек номер 3. Сега между работния процес ще ви покажем и докъде сме стигнали с частите за Евото. Дойдоха валовете, пружинките и раздвижните колела от Келфорд, както и карбоновия таван от един наш приятел, а именно Моралийски. В следващия епизод ще ви покажем как ще се монтира тавана, който е карбонов. Свалят се преден и заден джам. Разнитова се оригиналния таван и очаквам да спестиме между 8 и 12 кг от най-високата точка на автомобила, която е критична и е най-важно да бъде леко горе, за да може да имаме в завой стабилност и така нататък, въпреки че автомобила не е много за завой, но не се знае в един момент докъде ще докарат тунинга. Разнитова се оригиналният таван по пункт Швайца, свалят се преден и заден прозорец и със специално лепило се монтира новия олекотен таван, който, пак казвам, изработен от нашия приятел Димитър Моралийски и доставен специално за драг Евото. Длъжни сме да олекотим от всяка една възможна част, понеже килограмите в драга са най-важното нещо, килограм конски сили. Въпреки че мощността е голяма, излишните килограми удрят в ходовата част. Както виждате, полоски, скорости, трансмисия, много слабо звено на всички драг автомобили. Така че, каквото можем ще бъде направено, пък да става каквото ще оттам нататък. Днес ще анбоксваме едно кашонче от Келфорд. Докато отваряме частите и ви обяснявам, може да се възползвате от много добри цени чрез мен. Може да поръчаме. Аз съм официален представител техен за B58, S55 и всякакви други модели, мотори на BMW-та, както и японски автомобили. Може да съдействам с много добри цени. От този месец сме един от официалните техни партньори и може да ви покажа сега какви са частите, които поръчахме. Това са специални раздвижни колела за валовете. Нищо кой знае колко по-различно от старите, но понеже искам да направя втори мотор и да не разглобяваме сегашния, взехме просто да имаме резервни. Тук е вече малко по-специалната част, а именно пружинки на клапаните. Те са специално за много високи обороти и много голям натяг от 142 либри. Ето го. С валове над 12 лифт до 14. Което говори само по себе си, че тези пружинки не са пригодени за двигатели, които да се карат всекидневно, понеже правят много голямо износване върху кобилицата и вала, понеже имат много голям натяг. Те са за
автомобили специално за драг. Това са пружини, които ще може да достигнем бустове от 5-5,5 бара, може би. И ще имаме нужда от малко по-голямо турбо вече в един момент. Това са валовете, които са еквивалент на предишните, които имах, само че за хидравлични повдигачи. Понеже в момента, за да може да се направи спецификацията на двигателя, който е монтиран в момента в Евото, за да сложиме механични лифтери, които беше с тях, но трябва да преминем към друга марка с шимчета отдолу и специални пулчета за реглаж. Главата трябва да бъде демонтирана, което не искам да го правя в момента, понеже ще загубим много време. Трябва да бъде демонтирана и настроена специално с тази механика. За да стане по-лесно, избрахме да вземем същите валове, само че пригодени за хидравлика. А именно с по-плавен лифт на вала, да не са толкова рязки, за да не мачка хидравличния пул и вътре хидравликата в самия повдигач. Всичко е опаковано много старателно. Ще ни трябва едно ножче да отрежеме. Това са 288 градусови валове. Ето, вижда се колко по-полегат е наклона на атака към гърбицата, към повдигача и клапана. Както виждате, това са една стъпка преди максималните валове. Лифта е същия на двата вала, 12 лифт, което означава повдигането на клапана в максимално отворено положение. 288 на 292 градуса. В момента съм с 294 на 300 градуса, но лифта е същия, максималният лифт е същия. Ще сложим една идея по-малки валове, понеже тези се предлагат за турбото, което в момента е на автомобила, че ще бъдат най-подходящи. Говорих с моите приятели от Келфорд, те ми препоръчаха да тестваме този вариант. Той е специално създаден за турбини около 76 мм колело и предполагат, че ще имаме по-добър диапазон на оборотите. Това ще бъде тествано и ще ви го покажем на самото дино. Но така и така чакахме пратката. Реших да поръчам и по-големите, които са в момента на моя автомобил, само че просто да бъдат за хидравлика, за да може да имаме наличност тук. Ако се окаже, че тези валове са ни слаби, да можем в бързината да прехвърлиме тези, с които сме в момента, но да бъдат спецификация за хидравлични повдигачи по-скоро. Ако някой има запитвания за части от Келфорд, може да ми пише, да ги поръчаме, да ви съдействам с добри отстъпки. Защо избирам Келфорд? За мен това са едни от най-добрите валове, които се произвеждат за BMW-та и Mitsubishi-та, както и за Honda. Това са едни от най-големите лифтове, които има, екстремни бустове, доста световни драг рекорди, а именно с тези валове. Очакваме къстъм изработка от 2 до 4 седмици на предния мост и тръбни носачи отпред и отзад от Верклайн в Полша. Специално сме поръчали частите да бъдат произведени. Имаме срок от 2 до 4 седмици. Вече сме в третата седмица. Предполагам до 10 на 15 дни максимум трябва да дойдат нещата. Също така на митница в момента очакваме спирачките от STM в щатите. Пратени са и те са на митница в момента. Трябва да ги освободиме. Цял кит за
монтаж на джанти 15, специален драг сетъп за Evo 7, 8 и 9, малки спирачни дискове с спирачни апарати, за да може да влезнат 15 джанти, както и в същия момент да бъдат много усилени и от специални материали, за да не се криват при екстремни спирания от високи скорости до нула. Също така задните полоски не на последно място. И този месец трябва да бъде закарана колата за окабеляване, понеже бяхме много притиснати от времето точно преди състезанието и набързо се навърза инсталацията, за да може да запали автомобила. Ще бъде монтирана клавиатура, с която да може да се пускат специални команди като фарове, като тракшн контрол, като промяна на буста. Също така трябва да монтираме валовете, трябва да направим още едно контролно дино след това и да се изхвърли отвътре излишната инсталация, да бъде монтиран PDM модула и да махнем релетата благодарение на него. Ето, че докато снимаме епизода, какво се случва? Почука куриера на вратата и пристигнаха двете специални кашончета с олекотените дискове и малки спирачки за Евото. Я да видим какво има. Специални благодарности на STM, нашите партньори, които ни помагат. Това са задните двуботални спирачни апарати. Тук са фланчетата към главините. Имаме усилени спирачни маркучи. Втория апарат. И супер олекотените задни спирачни дискове, в които ще могат да влизат джанти 15 с специални драг радиал гуми вече. Имаме възможността да вкараме в този диск 15 джанта. Ето ги накладките. Приличат малко на накладки за мотор. Я да сравниме. Горе-долу същия калибър. Дано да спира, не знам. С този спирачен кит спестяваме около 15 кг от въртящите маси. Това е предния апарат. 4 ботален, супер олекотен, алуминиев апарат. Отпред имаме двойно вентилирани за по-добро охлаждане с най-агресивния дизайн, за да може да разчитаме на спиране и екстремни натоварвания на драг. Сърцевините са доста прецизно изработени, също така олекотени. Вижда се от всякъде е взето от материала. Специални подсигуровки има на болтовете против разхлабване. Просто на цената, на която се предлагат, не могат да се произведат тук в България и да се купат накладките само и материала, за да бъде произведено. Брутална изработка, да се види за какво става въпрос. Има едно уточнение, че тук ръчната спирачка при Мицубишитата е отвътре на челюсти. В този случай ще мине на специална система към
спирачния апарат, за да може като се дръпне ръчната направо да придава усилие към спирачния апарат, а не с челюстите отвътре. Те отпадат, така че оттам се спестяват доста килограми. Наистина не очаквах толкова сериозна изработка с много добро олекотяване. Само за сравнение, я да видим килограмите с кантарчето. Задният диск е 9 кг и 800 оригиналния. Ето да видим колко тежи. 2470 грама. Значи спестяваме над 7 кг само от единия диск. Предните са по 12. Предните дискове са по 12. Тук са 2800. Още 9 кг само от единия диск. Както знаете, въртящите се маси оказват доста голямо влияние върху ускорението на автомобила. Също така, всеки един килограм оказва много благоприятно своето тегло върху полоските, трансмисията. Всичко се усеща по-леко вече и се надяваме на брутални 60 фута. Развъртането е много по-бързо. Гумите с джанти ще бъдат доста по-леки, като са 15-ки и специално са балонни драг гуми. Всичко ще бъде улекотено. Със сигурност ще свалиме около 40 кг само от въртящи маси, като дискове, гуми и джанти сумирано заедно, което е доста голямо тегло. Това е за сега. Очаквайте в следващия епизод сериозни сглобявания, сериозни напрежения и не забравяйте да ни последвате.